Рофлята, с която Меган Маркъл прекрачи прага на замъка Уиндзор в своя сватбен ден, мигновено се превърна в хит и съвсем естествено промени тенденциите в сватбената мода. Днес ви представяме един модел, който е заимстван в тази идея. Максимата е Less is more, или по-малкото е повече. Вижте тази изключително изчистена, семпла и елегантна визия на модела, който е изработен от кралското копринено микадо. Когато заложите на такава визия, трябва да обърнете внимание на детайлите. Те правят впечатление. Например, тук забележете тази красива линия на деколтето. И също така копринения дълъг величествен шлейф, който завършва визията по един страхотен начин.